От НАП Добрич напомнят на гражданите, които са правили дарения през тази година или направят такива до края на декември, че могат да намалят законно данъците си, които трябва да платят през идващата 2017 година. Те могат да намалят с до 65% данъчната си основа, ако са изпълнени определени условия. С до 15% може да се намалят данъчните основи при направени дарения за културата или с до 50% при дарение в полза на фондовете за асистирана репродукция или за лечение на деца. Даренията в полза на детски ясли, градини, училища и други образователни институции също могат да намалят данъчната основа и данъка, включително в случаите, когато са направени в натура. Ограничението е, че тези дарения могат да са на стойност не по-висока от 5% от данъчната основа за съответната година и са придружени с документи, доказващи дарението. Данъчните суми могат да се намалят законно и с направените през изминалата година вноски по застраховки живот, както и с закупуване на осигурителен стаж и други.